И към останалите теми от деня задържаха 1,5 милиона фалшиви бандерола за тютюн в товарен микробус на Дунав мост 2. Микробусът е превозвал групажна стока за Германия. На излизане от страната ни е бил щателно проверен. В него са били открити 3 кашона с 1,5 милиона украински акцизни бандерола. Шофьорът е българин, той е представил непълни документи за превозваната стока. При съвместната спецоперация на гранична полиция, ГДБОП, митници и НАП е установено, че кашоните са били натоварени в България, а изпращач е чуждестранно дружество, регистрирано в Европейския съюз. Бандеролите са били превозвани към държава от Европейския съюз, където по всяка вероятност са щели да бъдат използвани за продажбата на нелегални цигари, имитирайки такива произведени в Украйна, допълват още от МВР. Шофьорът на буса е задържан.